Добра вечер, добри хора! Днес ще ви представя една традиционна рецепта за пилешка супа за душата. А защо за душата? Защо пък не? Освен, че е вкусна, е и толкова полезна, че съживява дори мъртвците, деца вика, една приказка има. На мене ми е любима тази супа. Обожавам я, полезна е, вкусна е, съдържа невероятни съставки, полезни зеленчуци, пилешко месце, подправки, фиде и така нататък. Като искам да подчертая, че в различните краища на нашата красива, прекрасна страна се прави по различен начин. Днес ще ви покажа този начин, по който я правя аз и на който са ме учили. Аз я обичам лично супата да бъде застроена, да не бъде бистра, въпреки че има рецептата като бистра, но днес ще направим класическата застроена. Така че елате да видите продуктите, които ще използвам. Разбира се, пилешко месо, което от бутче. Лично аз го предпочитам, защото има в него всичките важни съставки, както и бяло месо, така има и малко мазнинка, около кокълчето е хубаво, супата става много по-богата, много по-хубава, защото ако се направи от пилешки гърди, ще стане по-суха, докато това месо, когато се сварят бутчетата, сега ще ги сложа да се варят след мъничко, водата ми загрява, се накъсва и ще го обезкостиме. Тук имаме морска сол и малко чилбрица, морков, картоф, бял лук, яйце за застройката, магданоз и лимон за накрая за довкусяване. Ще сложим червена и зелена чушка, тук имаме пилешки бульон, кисело мляко, което е за застройката, както казах, класическо фиде, червен пипер, черен пипер и мъничко зехтин. Така че аз ще сложа да се варят бутчетата и затова се захващам с зеленчуците, като искам да подчертая, че всичките зеленчуци ще ги нарежа на малки купчета, понеже някои хора ги режат на по-големи, на по-едри. Лично аз ги харесвам да бъдат ето горе-долу тази големина, която си е, може би, класическа. Картофа по същия начин на малки купчета го нарязвам. Лука също се реже на ситничко. Някъде слагат чушка, някъде не. В случая аз реших да сложа. Първо, че е полезна, второ, че придава много хубава свежест и цвят. И червеното, и зеленото. Бутчетата се варят, още малко им трябва. И ще ги извада, как хубаво, пилето е хубаво. Пуска по някой път една пяна от пилето излиза и е хубаво, ето това виждате ли. В случая няма много, но все пак да се обира с една лъжица. Когато изплуват по този начин, са напълно готови. Вижте, пуснали си мазнинката, с виличка ги боднах. Перфектни са. Сега ще ги извада да поизстинат няколко минути и да не ми изгорят пръстите, като ги обезкостявам. Ще сложа купчето пилешки бульон, което е. Водата е поизвряла малко, но аз ще добавя вода, защото може би тази няма да бъде достатъчно. Сега така направо с ръка да си помогна, че с ножа нещо по-бавно става. Ето вижте как сега колко хубава феерия на цветовете се получава. Божествено. Много обичам аромата на тези зеленчуци. Пиленцето изстина, защото иначе не знам дали ви се е случвало, като извадите нещо горещо и тръгнете да го правите на ръце, много пари, после ви болътрат пръстите, защото е топло. Значи много лесно се обезкостява, когато е добре сварено. Ето го принципа. Взима се виличка и почва цък-цък-цък покрай кокълчето. Хубаво да падне месцето. В случая кожата няма да я ползваме.
даже са си горещи. Така отделям отстрани, защото в кожата има доста така... Там казват, че най-много токсини се събирали и всякакви други неща. Въпреки че кожата я обожавам, когато е препечена на печено пиле на фурна с масълце. И мащърка и други разни подправки, ама тази рецепта друг път ще ви я покажа. Ето тук може да се види пилето колко добре е извадено, хубавото месце, почистено добре от кокълчета, от кожи, от сухожилия и други. Прибавям го. Да покъкри то малко, зеленчуците са перфектно умекнали. Сега, така ще разбъркам. Ще сложи малко сол морска. Значи, по принцип бульона аз я кусах супата, затова само сол. Добре си е. Ще сложа и от чубрицата. Черен пипер. Незадължителен. Малко черен пипер сложа, червен пипер сложа от мен, така на щипка. То му трябва малко, не повече от 5 минути някъде. То си пуска сега своето нишасте и съставките. Вижте колко богата става супата и гъста и прекрасна, че даже и вкусна сигурно ще стане. Така че ги оставам 5 минути да си поври. Че супата я дръпнах за няколко минути, 5, 6, 7, 8 минути, зависи, понеже е гряла доста време от котлона. И сега ще изравним температурата на лимата. И сега да я разбъркам пак така хубаво. На много бавна струйка, непрекъснато трябва да се бърка, за да не се пресече. Ето вижте за какво става въпрос. Тая красотичка, която постигнахме. Сложа едно добро и богато количество магданоз. Магданозът е вълшебен. Той придава своята божественост и свежест. Пилешката супа, както и мишмашът, както и много други ястия от традиционната българска кухня, като пълнени чушки, мусака и други, се правят по съвсем различен начин в различните краища на България, както казах в началото на епизода. Черен пипер е задължително, си слагаме и така малко, задължително и отново магданоз и не мога да не изтискам 1 или 2 купчета лимон, защото тази супа върви с лимона. Те са като най-близки приятели, върват ръка за ръка и не може тази супа да съществува без пресният лимон. Моето верно мощничето го. И да видиме. Ох, не мога да си представя такъв аромат, такъв вкус на сол, на подправки съм я оцелил и този път. И сега след една такава богата купа, ето близък план може да се види как е. Утре ще бъда съвсем нов човек, защото, както казах в началото на епизода, бях малко настинал. Така че ви желая приятна вечер, до нови срещи. Смокиновия барон и ще се видим скоро.